Уважаеми гости, драги колежки и колеги, позволете ми да ви приветствам с добре дошли в името на един от организаторите на тази наша двудневна библиотекарска сбирка, Народната библиотека Детко Петров Димитров-Царева. Изказвам дълбока благодарност към всички вас, за дето почетохте желанието и инициативата на нашите две библиотеки да бъдат общ домакин на едно значимо международно библиотечно мероприятие с една много взискателна и задължаваща тема – библиотеките и тийниджърите. Вярвайте, че нашите библиотеки направиха огромни усилия тази среща да стане факт. Направиха ги, съпъствани от много страх за нейния успех, но понеже сме дълбоко уверени, че малки жизнени среди не означават и малки културни, надяваме се всичко да мине добре. Това изглежда разбрани Министерството на културата, информирането и информационното общество на Република Сърбия, заделяйки финансови средства за реализация на това начинание. Че могат да ни назоват провинция, могат. Но що е провинция? Провинциалният живот някой бил представен като живот малък град, който улиците са прашни, с една кръчма, с офицери, учители, адвокат и доктор. Голямо събитие било, ако през града мине някаква театрална трупа или се случи убийство. Инак, сигурта и досада. Но аз не вярвам в такава дефиниция на провинцията и не вярвам, че днешният глобализъм може да се ограничи само на големите и мощни центрове, казал би, силови, пари, дипломация, спорт, култура, спортни, държавни или регионални. Компютрите и книгите ни предоставят чувството, че сме граждани на света. Преди всичко мисля за книгите, като главното в духовността с векове зад нас и надявам се дълго след нас.